Скоро не ми го женима. Страдо семейство. С мъж, който да се разбирам. Да имаме работа и това е. Нищо друго. Да. Събираме всяка година. Всички тикалайчи тук, където има хубаво момиче тук. Иначе не можем да отидем да ги търсим по селата. Тук за нас изненада, като има някой красиво момиче и всичките върнат върху нея. И дават по някой лев. Знаеш, че дават правилата, ама няма вече. Четки сляжем, дикла! Дикла! Гледат по скришом да ги дават, да пристанат, да лъжат, че ги дадат с пари, пък няма, само с дума. Не женичи. Като е с пари ще стане. Ние жени. Ние като остаем, като умрем, какво ще трябва? Те да не трябва да имат дом. И зато и отпадна тази традиция, дето беше с пари, защото преди беше по-богата. Сега не може да се изкарат за кафето. Се събират тук, не само на Тодороден, на всяка седмица. И младите се познават. Не е казано, че като излезнат тук трябва да се запознаят. Кажем, я прошу.